Здравейте! Това е столчето за хранене Lollipop на марката Лорели. То притежава удобна табличка за хранене, която лесно може да бъде монтирана и притежава 3 степени. Горната му част може да бъде отстранена за лесното почистване. Има място за чашки и шишета. Столчето е подходящо както за хранене, така и за игра. Стъпенката се регулира спрямо ръстът на вашето дете. Височината на столчето се регулира на няколко степени. Lollipop има удобно кошче за аксесуарите на детето, което при нужда може да бъде отстранено. Облегалката на столчето има 3 степени – седнала, полулегнала и легнала. Седалката и облегалката са от ПВЦ покритие, което позволява лесното му и често почистване. Столчето има предпазни колани, които дават сигурност на вашето дете. Те се регулират спрямо неговият ръст. Столчето е снабдено с колелета за лесното му придвижване, които от своя страна имат стопери. Lollipop на марката Лорели – най-добрият приятел на детето при хранене и при игра.